Премиерът Бойко Борисов даде старт на изграждането на нова отсечка на автомагистрала Тракия от Стара до Нова Загора. И така го даде този старт, че за малко да повреди строителната техника. Освен Тракия, до средата на 2012 година трябва да бъдат завършени и магистралите Люлин, Марица и Метрополитена на София. Ето как изглеждаше тази експлозия. Здравей, България, по Нова телевизия. Все пак такива брутални освещавания са негова запазена марка. А всъщност всичко тръгна от Станишев. Да си припомним как бившия премиер откри нова система в ТЕЦ Марица изток. Календар по Нова телевизия. Оплашен от вероятността това да се случи и на него, Бойко Борисов едва не събори квартала. Всеки иска да е като Бойко, но не всеки има като неговия замах. Министър Христова се пробва, но... И Михаил Миков опита, но... Явно трябва да си от Бойковата чета, за да трошиш както трябва. Вижте как крехката кметица освети гигантската картица. Тунелопробивната машина получи името София. При освещаването и кметът на столицата Йорданка Фандъкова за първи път се реши да разбие шише шампанско. Бойко Борисов дава наставления. One more за Бойко! Хайде сега стана страшно. Май уби картицата. А уж се беше зарекал да не се докосва до шампанско. Къде е строителя? Ела ти изчупи тази бутилка, че гледа господари на ефира. Даде, ама дори и ние не можем да спрем пристрастеността на премиера към чупенето на бутилки. Това е, ама все пак трябва да се внимава, че тая страст крие опасности. Уважаеми зрители, бременните жени и малките деца да не гледат, защото ще видим опасни кадри, още от времето, когато господин Борисов беше кмет. Вместо откриване за малко остане затриване. Зуек тогава беше още неопитен, но сега троши бутилки като виртуоз. Къде ще стана и без шампанско, бе, Ренко? Голямо блъскане, голямо чудо.